Хорошо. Hey, Dani, Ей, what's your name? ама... Абă, bate joc de mine. I'm from Bulgaria. The best. Что сказал? Hey, Dani, Кой е your руснак? picture is very beautiful. Не знам, говори му. Какво да му кажа? Ами не знам. Дани? Дани? So, Дани? Дани? Дани, добави още един. Ама от неговата снимка да разбирам, че е куче или... Дани? Дани още не е дигнал, чухте ли? Защото сега добави някакъв негов приятел. Дани? Ай, предполагайте го тази тук. Дани? не, няма да го махаш чуфлета сега. Добре. Чакай, сега ще ми извънам пак. Ще чакаме Дани. Ало! Дани? Да, мă. Марио може да му говори. Дани, руски? Mă, dacă vorbiți în română, vorbesc și eu cu voi, dacă nu... Yes. Марио, кажи на брат си да му говори вече. Дани? Eu. Руски? Nu ruski. Румънски? Momski. Румунски говори, бе. Bă, dacă vorbiți română și înțelegi și eu, rămân aici, dacă nu... Короно харси ги е. Сонджи ракетите. Lari. Взимам. Ai, n-are altă confă. Нагасаки! Те да го затвориха, бе! Напсоли ги, бе! Абе! Защото ти му казваш. Какво им каза, бе? Марио! Нагасаки, Дани! Чакай! Вчера се запознах с още един да го добавим. Магазаки. Много съм гаден. Магазаки. Между другото сега снимах клип. Някакъв публика, къде сте китайци? Това беше много готино. Магазаки! Чакай малко. Той пита къде сте бе китайци? И той така се направо просто, че прилича на китаец. Добре, Ни баба ти бързо!